Здравейте, приятели! Продължаваме нашето изследване на галактиките и сега вече трябва наистина да разгледаме тъмната материя. Какво представлява тя? Как влияе върху галактиката, въобще върху материята и върху какви са взаимодействията? Що се нарича тъмна материя и така нататък? Пак ви представяме една снимка от палмите на моя съсед. Виждате тук се вижда Млечния път, центъра на Млечния път тук се вижда и се вижда тия прахови облаци, които са. Пак така в една спокойна африканска вечер. Това е доста високо, нали? Представете си, тия палми са вертикално, нали? Те не са полегати, както изглежда така, просто са вертикални. Какво представлява тъмната материя, как взаимодейства, какви са взаимодействията и с другия вид материя, тази, която познаваме, която можем да засечем. Сега, ясно става дума, че ние не знаем нищо за Вселената, за 90% да кажем от нея. От какво се състои? 90%. Значи 10% ние можем да засечем с нашите различни видове приемници на различни видове радио, от радиовълни до гама лъчи, различни приемници на електромагнитна радиация. Можем също така и да видим и гравитационни влияния, така че да засечем материя. И по този начин също тъмната материя показва присъствието си. Нали? Тя не излъчва електромагнитна радиация. И оказва обаче гравитационно влияние. И сега първата индикация, която се забелязва в астрономията за тъмната материя е от това, че ако погледнем кривите на въртението на галактика, това го разглеждахме в лекция 4, се вижда, че те са прави, сравнително прави. А това няма как да стане, нали, скоростта най-накрая, в края на галактиката да е еднаква с тази така почти в началото. И така че като видим тези ротационни криви на спиралните галактики, тогава става ясно, че има нещо, което не можем да засечем и не можем да видим. Сега искам да въведа някакво термина, ако ги срещнете, просто да не се очудвате. Сега елементарните частици, знаете много добре, те се разпределят в различни категории и астрономите наричат тая материя, която ние можем да засечем, кажем протони, неутрони и електрони се включват, те ги наричат бариони, барионична материя, макар че строго физично електроните не са бариони, те са лептони. И те не взаимодействат с силната ядрена сила, докато неутроните и протоните взаимодействат с силната ядрена сила. Това го знаем, те състоят от кварки, нали, две нагоре, едно надолу или в други комбинации, нали, има три кварки, всеки барион има. Но астрономите включват, може да го срещнете, в малко по-широк смисъл, както метали, нали, в химичния смисъл са едни елементи, докато астрономите смятат всичко за метали, всичко, което не е водород и хели. Нали. Така че имайте предвид тази астрономична терминология, ако видите бариони. Значи, тъмната материя не е барионична материя. Тя не се състои от протони, от неутрони и от електрони. Тя се състои от нещо друго. Ние не знаем от какво се състои. И фактически 10% от материята във Вселената е барионична материя. Тя, нали, тя не дава вече начин да може да я изследваме. Другите 90% не е барионична материя. Това е тъмната материя, за която става дума. Искам сега да ви покажа купа галактики, която ви показах и преди. Абел
1689. И тук се вижда, добре се вижда точно това гравитационно, тази гравитационна лупа. Виждате как ще са наредени така в, в кръгове и това се получава от тази нали, гравитационна лупа, която имаме. И за това това се вижда. И ако я нямаше тъмната материя, тая гравитационна лупа нямаше да се случи. И то да бъде в рамките на 90% става дума. Нали, тук. Нямаше да се случи това, тая гравитационна лупа, нали, която виждаме тук. Сега, вие може да се зададете въпроса как се открива, кой го открива и така нататък. Значи варненеца, той е роден само във Варна, нали? После отива и в Швейцария, после в Америка. През 1930-те години, вече той работи в Калтек, в Америка, Цвики, се спомняте, той, който също откри неутронните звезди, той също така открива и тъмната материя. Сега, той казва, че точно тези галактични купове не могат да останат гравитационно свързани, ако те имат само тази материя, барионична материя, тая, която можем да засечим. Не могат да бъдат свързани. Значи има някаква друга материя. Още през 30-те години го казва това нещо. Значи те биха се разхвърчали една от друга. Ако те не биха ли гравитационно свързани от някаква материя, която не можем да засечим. И той точно тогава постулира, че има тъмна материя. Обаче, както за неутронните звезди, нали, трябваше да дойде Джоселин Бел и да се кара с Антони Хюиш и да направи толкова нали, дълги изследвания, за да може да покаже, че фактически това са неутронни звезди, това са пулсари. По същия начин и сега, през 30-те години, той казва, че има тъмна материя, обаче той бива игнориран. По същия начин, както и за неутронните звезди. По същия начин, нали, както това става. Освен това, с варненския си скандалджийски характер, нали, като казва, че другите просто, нали, като показва това кръгче, дето и казва, че са били кръгли, нали, да не казвам думата, сещат се за какво става дума, си е спечелял много врагове и хората просто не могат да го понасят. Така че те го игнорират. Тук е може би един урок за нас, че въпреки, че някои хора могат да не ни харесват, виждате, че така едно 50 години преди, 40-50 години преди да се открие вече официално и вече нали, да станат нали, учебникарска истина, и неутронните звезди, и тъмната материя. Виждате Цвики колко е напред на времето си, но поради характера си виждате, че това става. И това може би е един урок за нас да не гледаме слабостите на човека, да гледаме достиженията му. В смисъл да видим край на краищата ние, ако имаме някаква работа с този човек, да действаме съвсем професионално, нали? И да видим, да оценим това, което имаме вземане-даване с него по заслуги, а не по неговия характер. Това просто така като една малка скоба. Сега, казах ви за галактичните криви. Нека да ви ги покажа тези галактични криви. Ето вижте, за това става дума тук. Значи, тук се вижда, нали, тук се вижда скоростта на ординатата. И тук се вижда разстоянието от центъра на галактиката. Виждате, че отначало скоростта е малка, близко до центъра. С това се покачва, като се отдалечава малко-малко. И след това става почти права. Става почти права с разстоянието. Това е нещо страшно интересно. По принцип, знаете, планетите в Слънчевата система, колкото са по-далеч, толкова са по-бавни. Има Кеплерови орбити, нали, за които знаем, нали, тия Кеплерови орбити и те виждате, че нали са, колкото са по-далеч, толкова повече скоростта е по-малка.
нали, скоростта пада. А тук виждаме нещо съвсем различно. Сега, как става това нещо? Нали, защо това е така? Ясно става дума, че има тази тъмна материя. Нека да ви покажа и тази графика, която е вече малко по-сложна от първата. Значи, тук не се дава вече и скоростта в километри в секунда. И тук не се дава разстоянието вече в светлинни години. Значи, тази част на кривата, жълтата част на кривата е наблюдение от звездна светлина, а тук е от наблюдение от водород 21, което разглеждахме в предишните лекции, може да се го види. Сега, очаква се такава крива да има. Обаче, виждате, че има съвсем друга крива. Нали, това тук са грешките, примерно, тая права, нали, може да не бъде точно на чертата, обаче горе-долу, нали, се дава възможните грешки. Така че, виждате, че водород 21 пак не помага тук да видим самото въртение на галактиката, нали, за което става дума. Нали, като трябва да приемем, че водорода е разпределен равномерно в галактиката. И просто като започнем да гледаме от разстоянието, нали, от галактиката, както тук много хубаво се дава, нали, тук е центъра и тук е колко светлинни години, виждате, че разстоянието, нали, виждате как, че скоростта даже и леко се увеличава. Нали. Така е почти права, с леко увеличение. Нали, това е интересното. И това е резултат на това, че имаме някаква друга материя, освен тая, която можем да видим, защото иначе от тази материя, която виждаме тук, ще получим тая крива. Скоростта ще намалява. Пък тя не само, че не намалява, ами че се увеличава малко. Сега, единствената разлика е, че край на краищата тези линии имат доплерово преместване и край на краищата можем вече да изчислим относителната скорост на всеки един ръкав на галактиката и тази крива, нали, на въртението на нашата галактика вече тук се изчислява с водород 21 и по този начин също така и можем вече да, като имаме нали, данните с водород 21, можем да изчислим вече и скоростта и разстоянието вече, нали, можем да изчислим до определена точка в галактиката. Така, през 1944 година Хендрик ван де Хълст, той казва, че микроволнова радиация с точно този 21 см дължина на вълната водород би била засечена и през 51 година вече бива наблюдавана вече точно тази радиация с 21 см дължина на вълната. Сега, тази радиация, 21 см радиация, водородна радиация, въобще не се влияе от поглъщането от прах, от газове. Така че доплеровото и преместване може да бъде използвано да се направи една карта на движението на газа в цялата галактика. Вижте колко е интересно. И точно тези наблюдения водят до хипотезата за спирална. Тук има една отсечка, която също е в центъра, в спирална с отсечка вътре в центъра структура, в центъра на нашата галактика. Сега, като се подобряват вече радиотелескопите, водород 21 може да бъде засечен в други галактики и 40 години вече след Фриц Цвики, Вера Рубин вижда едно несъответствие между
това, което точно това несъответствие тук между кривата на видимата част на галактиката и кривата, нали, която се забелязва с водород 21. И точно това тук вече води до откриването и на тъмната материя. Сега, ако смятате, че това е просто някаква фантастика, искам да ви кажа, че не. Това е нещо много интересно. Искам да ви покажа един галактичен куп, който се нарича галактичен куп Куршум. Ето така прилича на Куршум и затова е така. Сега, какво виждаме на тая снимка? Искам много добре да обърнете внимание, защото това е нещо много интересно и много важно за нашето изследване. Виждаме два галактични звездни купа, които се сблъскват. И когато, примерно, една галактика се сблъсква с друга галактика, те просто преминават една през друга. Това го учихме. Защото галактиките, по-голямата си част, са направени от звезди и звездите са много далече една от друга. Казахме Проксима Центаури на 4 светлини години, 4,3 светлини години. Така че има доста място, където да преминат звездите, така че те не са сблъскват. Това е съвсем меко преминаване. Обаче, галактичните купове не са направени само от звезди, но те имат и газ. Сега, вижте сега, и галактиките имат газ, обаче галактичните звездни купове имат много газ. И фактически галактичните звездни купове, по-голямата част от материята, барионичната материя, е газ. Сега, когато се сблъсква газ, особено горещ газ, това го учихме, като разглеждахме как Слънцето произвежда енергия. Получава се взаимодействие с силната ядрена сила. Докато галактиките като се сблъскват, те взаимодействат слабо с гравитацията. Гравитацията, знаете много добре, че е най-слабата от четирите фундаментални сили. Докато газовите взаимодействат много по-силно, отколкото гравитацията. По същия начин, когато виждаме този сблъсък на тези два галактични купа, виждаме, че тъмната материя по същия начин взаимодейства слабо, така че тя следва галактиките. Виждате, че тая снимка, нали, има три части. Две сини и посредата една червена. И фактически тук са галактиките в края. Нали, това с синото са галактиките, които вече са сблъскали и са преминали една през друга и са разделили вече. Това е след сблъсък, разбира се. А тук посредата е останал газа. Се получава, нали, значи имаме и тука, и вляво, и в дясно имаме галактики след сблъсъка. И сблъсъка се случва някъде и тука. Сега ще кажете, отде знаеш, че се случва там. Сега, точно тая червена област тука е областта на горещения газ. И това е инфрачервена светлина с нагорещения газ, който е с още по-висока температура от също и от сблъсъка, която се получава, както казах, той взаимодейства. Това е разликата между това, когато две галактики се сблъскат и два звездни купа също се сблъскат. Сега, газа, като тръгне да, нали, от тези два галактични купове, газа като тръгне, той започва да е взаимодейства, започва да се компресира, започва да нагрява. Когато тези два звездни купа се сблъскват, фактически те преминават една през друга, понеже те взаимодействат съвсем слабо, със слаба гравитационна сила, докато газа бива прихванат и останал тук, просто засечен и останал тук
в средата. Смотрите, тук става много интересно. Значи, галактиките минаха, обаче газа си остана в средата и просто прихванат се едно в капан. Сега, цялата тази част тук, която виждаме, е целият газ и на този галактичен звезден куп, и на този галактичен куп, и на този галактичен куп. Това е газа на, и, на, две, и на, на двата купа, галактични купа, който е тук в средата, е останал. Той просто е бил събран от тия и е свален от тези два галактични купа и се е събрал тук просто и е прихванат там и стои там. Сега, къде обаче отиде масата в края на краища? Сега, за щастие, имаме далечни така галактики зад тези два катастрофиращи галактични купове, които дават една гравитационна лупа, така че можем да изследваме точно тази област на галактиката и да направим точно тези снимки. Да се направи. Сега, тогава можем да направим разпределение на масата на този обект, на тези два обекта, които са сблъскани. Сега, разпределението на масата, след като газа в един галактичен куб е 8 пъти по-масивен, отколкото галактиките в този галактичен куб, сега бихте казали, че то тогава, след като е 8 пъти повече, то тогава очакваме нали, масовата, разпределението на масата да бъде в центъра, където е газа, ако е газ. Сега обаче какво виждаме? Виждаме, че по-голямата масата въобще на тези два галактични купове фактически премина. Просто премина. Голямото количество на мас просто премина. Значи, вярно, че газа е 8 пъти повече от самите галактики, които са в тези галактични звездни купове. Обаче, знаете, че галактиката пък има тъмна материя и тя е 90% от масата на материята. Тогава очакваме тая тъмна материя да бъде прихваната вътре. Обаче тя не бива прихваната вътре. И така че повечето от масата просто си преминава от тук. И повече от масата, по-голямото количество на масата не е в газа, а е в тъмната материя. И понеже тя, както ви казах, взаимодейства слабо, тя просто се премина заедно с галактиките. А газа остана по средата. Това е доста парадоксално фактически, че тъмната материя следва нали, галактиките. А не остава в средата. Също така обаче, това е просто едно потвърждение на факта, че масата на галактиките не е в барионична форма, в формата, която очакваме да видим, с която сме запознати. Повече от масата, по-голямо количество на масата в газа и в праха, ние го виждаме тук точно в средата, докато виждаме пак масите, които са преминали са. И сега са вече настрани, просто са раздалечени. И тая снимка някои я наричат директно засичане на тъмната материя. Сега това не подлежи на нютоновите динамични теории. С гравитация, с нютонова гравитация, това те не подлежат тая тъмна материя на нютоновата гравитационна теория. Което
нали, ненавежда мисълта, че не знаем нещо за гравитацията, което би трябвало да знаем и тогава да може да си обясним този факт. Така че ясно става тук вече, че тъмната материя нали, съществува и виждаме как това става, заради това, че газа е прихванат в средата. Просто Вселената е направена така и Бог е решил така да я направи и галактиките, знаете, че те се събират в купове, които стават и свръх купове, това го разглеждахме. Сега, каква е обаче природата на тая тъмна материя в галактиките? Просто сега никой не знае какво е това и затова се нарича тъмна материя. Това е един от проблемите в астрофизиката, която все още трябва да се разрешава. Сега има няколко възможности. Примерно, така голямо количество много слаби звезди или кафяви джуджета, примерно. И затова не можем да ги видим. Тая възможност, примерно, ако ще трябва да разгледаме. Сега, това не е възможно заради това, че като видим числото на звездите и то на слабите звезди, които определено можем да засечем. Ясно става дума, че трябва да е тук прекалено много и така, че тая възможност отпада. Някои казват астрофизици, че може би това са стари бели джуджета. Сега, и ако наистина това е така, че наистина са бели джуджета или пък примерно са скелетите на нали, звезди, които са свършили пътя си, като неутронни звезди, като черни дупки, и затова нали, не можем да ги видим, адски масивни, нали, и затова не можем да ги видим, бели джуджета, черни дупки, неутронни звезди. Сега, нали, това е друга възможност, обаче, нали, виждате, че как вървим по пътя на елиминацията. Да видим кое не е тогава, за да видим кое остава. От там нататък вече да търсим доказателства. По същия начин, както спомните, полусарите също правихме. Сега, ако наистина това е така, може да се спомните, че когато една звезда умира, ако може така да се каже, тя изхвърля химически обогатен една химически обогатена мъглена с тежки елементи, да кажем злато и сребро и други тежки елементи. Обаче ние не можем да ги засечем тук. Златото и среброто са барионична материя. Би трябвало да ги засечем, както засичахме с мъглевината в Бик, нали, която избухна през 1054 година, ако се спомните. Там се засичат тежки елементи. Тук обаче няма такива. Така че ясно става дума, че не са безкрайно количество кафяви джуджета, не са бели джуджета, не са неутронни звезди, не са че. Сега други казват, че може би това са неутрината, понеже неутрината, нали, те не взаимодействат. Знаете, те минават директно, те не взаимодействат с нищо. Примерно, други казват, че са големи планети, скитници, като Юпитер, али, които не можем да видим. И затова те взаимодействат, но пак трябва да бъдат прекалено много. Сега, като се направят определени така изчисления, се вижда, че малка част от тая тъмна материя може да бъде барионична. Състои от протони, неутрони и електрони. Остатъка би трябвало да бъде някаква екзотична материя, която още не знаем. И също така се забелязва и горещ газ точно в тая тъмна материя. Се забелязва в поглъщащия спектър, който се вижда от, нали, от обекти зад този горещ газ и също така от излъчването на дълги рентгенови лъчи. И фактически вече то не е тъмна материя, защото вече можем да го засечем, обаче това е малка част.
Това е съвсем малка част, която може да засечем. Голямата част от тъмната материя не можем да засечем. Сега като се търсят такива звезди, нали, които правят гравитационни лещи в Магелановите облаци, те търсят точно такива обекти, които биват наричани мачос. Нали, масивни, компактни хало обекти. Масивни, компактни хало обекти или мачос. Сега, такива обекти биха били прекалено масивни, за да бъдат кафяви джуджета. Сега, обаче, така, нормални звезди не могат също да бъдат, нали, тия, които са на главната последователност, защото тогава пък ще ги видим. Те излъчват радиация, която можем да видим. Сега не се знае точно какво е. Има една друга възможност, нали, освен мачос. Нали, те казват, че мачос могат да бъдат и бели джуджета. Сега точно пък звездите, които биха направили тия бели джуджета, не ги виждаме в ореола на галактиката, където мачос могат да бъдат намерени. И така, че това е също още една елиминирана възможност. Сега те казват, че това е неоткрити такива частици, елементарни частици с необичайни свойства. И те ги наричат WIMP. Weakly Interacting Massive Particles. Слабо взаимодействащи масивни частици. Сега физиците казват, че те вярват, че такива съществуват, обаче фактически това е само една вяра, защото лабораторно още такава частица няма. Не може да бъде открита в експеримент да се направи. И сега, ако мислите, че това наистина просто е нещо, което не е задоволително, наистина повечето астрономи нали, точно това също споделят. Това неудовлетворение, че край на краища 90% от материята в Вселената не можем да открием какво е. Сега остава единство да продължаваме да изследваме и когато Бог реши, може да не откри. Сега така има хитри техники, които ни позволяват да засечем присъствието, и то беше така с гравитационна леща, както и тук, и както в предишната снимка ви показах. И тя не дава така много силна така просто едно силно средство за количеството на тъмната материя, просто за изчисляването на количеството на тъмната материя. Около 100 случая точно на такива гравитационни лещи са открити. Това нещо. Сега, нека да ви покажа една пък близка галактика, която няма никаква тъмна материя, която разбива всички тези еволюционни теории. Това няма да го прочетете, защото това е много злепоставащо за еволюционната теория. Това е едно изследване от Джейк Хърбърт, който също е креационистичен астроном. Сега, цял екип от астрономи правят изследване на близка галактика, която те отбелязват като NGC 1052DF2. Казвам ви го, за да може да отидете на Google, примерно, и да видите, да прочетете за това. Тя няма тази галактика. Тя е сфероидна галактика. Нали? Тя няма черна материя. Точно се вижда, че няма, и то с няколко изследвания, не е само с едно.
Освен това, малко по-късно пък се откри друга галактика, NGC 1052 DF4 пък се откри, също където няма, тя е дифюзна галактика, и то ултрадифузна галактика, UDG, ултрадифузна галактика, където няма никаква черна материя. Тая DF2, тук, която виждаме, каза, че може да има малко, няма никаква. Също и DF4 също няма. Сега, от големия взрив, учените, нали, казват, че от големия взрив са появили галактиките, са появили всичко, цялата друга материя. Обаче, сега как това става, те не могат да го обяснят. Те използват точно тая тъмна материя да обяснят как галактиките са появили. Нали, точно тия учени, които вярват в големия взрив, и това е обаче много сериозен проблем за тях. Защото точно тая галактика DF2, която виждаме тук, на 65 милиона светлинни години, има почти същия обем като нашата галактика и е по-тъмна заради това, че има по-малко количество от звезди. Като виждаме така скоростите на близките обекти, то тогава той екип от астрономи заключава, че тази галактика трябва да има най-много 400 пъти по-малко тъмна материя, отколкото се очаква. А най-вероятно, казва те, няма никаква тази тъмна материя, няма. Сега, дали, смята се, че тъмната материя е, то си остава хипотетична форма на материя, нали, която просто упражнява гравитационна сила на други части на материята, но не излъчва и не поглъща никаква радиация, така че не може да бъде засечена, включително и видима светлина. Затова се нарича и тъмна. Сега има два аргумента за съществуването на тая тъмна материя. Сега, като се използват Ньютоновите закони на гравитацията и на движението, за да се оцени колко маса има в определена галактика или галактични купове, за да се види и да се направи точно оценка на обекти, които се въртят, които се движат до тези галактични купове или тези галактика, просто за да се види, ага, значи имаме толкова материя, защото той обект, нали, така се движи, спомнят си, така се оцени масата на Меркурий, като се Маринър, като отиде, нали, до Меркурий, понеже той няма спътници, не може да се види движението, така и спомнят си дъщеря ми на 6 години, има цяло видео там, може да го гледате, как се прави това изчитение, не е толкова трудно въобще. И за да се види, нали, тяхното движение на близки обекти до тая галактика или куп от галактики, като се види движението на близки обекти, вече се прави изчисление и за масата. Другия метод, който можем да използваме, е светимостта. Знаете много добре, че светимостта е пропорционална на масата на четвърта степен. Това го учихме и си спомняте, това като учихме двойните звезди, че живота на звездата е обратно пропорционален на куба на масата. Нали, понеже много добре знаете, че светимостта е равна на масата на четвърта степен. Това го учихме. Сега, когато ги сравним тия два метода, тогава се вижда, че метода, като използваме Ньютонова механика, ни показва, че имаме много маса. А метода, като използваме светимост, то е много слабичко. Съвсем слабичко. И просто се вижда, че и то са всякаква радиация. Нали? От радио до гама лъч. Нищо не може да се засече. И по тази причина, че се вижда, че тази тъмна материя съществува, като ги видим, като ги сравним тези два метода.
Нито креационистите, нито атеистите в астрономията са така на едно становище от това какво представлява тъмната материя. Някои въобще пък се съмняват, че тя съществува. Край на края, че тя са и хипотетична материя. Като казват, и то разбира се с много стабилна причина да го казва това нещо, е, че просто ние не познаваме законите на гравитацията и ние не разбираме и просто физиката е все още недоразвита така, че да можем да си обясним какво става там. Не само с гравитация, а и с, може би, и други закони на физиката, които още не сме открили. Най-вероятно е така. Не знаем. Други пък нали, симпатизират на идеята, казват, че тъмна материя съществува, законите са закони, обаче не можем да го открием. Сега, теорията на големия взрив не може да обясни и да идентифицира повечето материя, която се смята, че съществува, още пък по-малко как тя е възникнала. Тя още не може да обясни. Теоретиците на големия взрив не могат да обяснят тая материя, а камо ли пък как се е появила. Сега, по-съвременни открития на галактики вече, които са лишени от тъмна материя, е изключително подходяща за нас, които вярваме, че Бог е създал всичко в сътворението и то с много причини. Първото нещо, сега, ако се смята, че има тъмна материя и че нали, това заключение, че има тъмна материя е базирано на непълно разбиране на физиката, не тази физика, която знаем, ами просто има закони на физиката и гравитацията, нали, които не можем да в частност, нали, от гравитацията е част от физика, не можем да открием, още не можем да открием, то тогава та тъмна материя би била навсякъде. Нали? Без никакви изключения. Значи, ако смятаме, че не познаваме напълно още физиката, то тогава тая тъмна материя би била навсякъде. А не в една галактика ще има, в друга няма да има. Сега, точно факта, че в DF2 нямаме тъмна материя, много ясно ни показва, че тая тъмна материя съществува. Защото отсъствието й можем да го наблюдаваме. Разбирате ли? Това е доказателство от противното. Друг логически похват. Това е едно от доказателствата. Второто нещо. Атеистите, те трябва да имат тъмна материя, за да обяснят как галактиките биват са съформирани. Сега галактика без тъмна материя е съвсем проблематична за техния модел. Сега ако така забележим какво казва космологиста, ето от Станфорд, ето авторитет, нали, Риза Уекслър. Сега той казва следното. В съвременната теория на формиране на галактиките, нашето разбиране, че галактиките се формират в тъмна материя, нали, ореол от тъмна материя, така се смята, така че има съвсем директно съотношение между тъмната материя и количеството на звезди, които се формират в тъмната материя, особено когато галактиката се формира. Въпреки че нали, екипа от астрономи, с който той се занимава, почва да спекулират вече как може DF2 и DF4 да съществуват без тъмна материя. Лидера на целият този екип от астрономи, Питър Фандокум, казва, че
въобще не харесва тези спекулации. И по същия начин Уекслър казва, че ще бъде изключително важно, ако галактиките биха били възникнали в отсъствието на тъмна материя. Така че те отчаяно се нуждаят от тъмна материя да си обяснят галактиките, как са възникнали. Като няма тъмна материя, то не могат да обяснят как са възникнали. Разбирате ли? Просто няма достатъчно гравитационна сила това, за да стане. Сега, третата причина, която е това откритие, нали, на DF2 и на DF4. Сега, въпреки че големия взрив, модела за космологичния модел, нали, който включва големия взрив, трябва да има тъмна материя, и то за редица причини, самото присъствие на тъмната материя е доста проблематично за големия взрив, даже и ако съществува. Сега, защото край на краищата никой все още не знае какво е тъмна материя, и защото тъмната материя, каза ви, 90% от цялата материя във Вселената, големия взрив е по-настоящем абсолютно неспособен да се идентифицира повечето от материята, която се смята, че съществува, и не може да обясни пък как е възникнала. Така, стандартната теория на големия взрив, и то ядрения синтез в големия взрив, като който така се мисли, че обяснява как по-леките химични елементи, особено водород и хелий, се създават за кратко време след големия взрив, не включва тъмна материя. Представете ли, не включва тъмна материя. Сега, способността на големия взрив да даде причина за съществуването на тези леки елементи е едно от доказателствата, според тях, за съществуването на големия взрив. Разбирате ли? Но ако пък тъмна материя се вижда, че съществува, ако съществува и ако наистина се покаже, нали, че се докаже, то тогава теорията на големия взрив трябва съществено да бъде ревизирана, за да може да включи тъмната материя в сметките на изчисленията. Тези теоретици просто трябва да се надяват, че някакси резултатите от техните предишни изчисления, където те изключват тъмна материя, биха останали така незасегнати. Така че вече като се включи тъмната материя, ревизирания модел вече ще съвпадне с това. Но това е абсолютно невероятно. Виждате, четири причини, по които не може това да стане. Това изглежда като басня, нали? Сега като се включи това, става малко като басня. Това е просто, може би, напомнение от страна на Бог, че има толкова много от Вселената, което ни просто не познаваме, и това, че нали, атеистичните астрономи, това, което вярват, фактически се оказва, че може да не бъде вярно. Сега се вижда тогава, вече като през 90-те години се започва с Хъбъл изследвания, така подобрени изследвания и наблюдения. И между другите неща, данните, които Хъбъл телескопа, нали, ни дава, също помага да се установи, че в края на краищата тъмната материя не може да се състои от слаби и малки звезди. Сега Хъбъл, дълбоко поле, дава с голяма експозиция в сравнително тъмна част от небето, така ни дава доказателство, че има около 125 милиарда галактики в
в Вселената. Други технологии, които се използват вече, радиотелескопи, инфрачервени, това го учихме и също така и рентгенови лъчи телескопи, също така помагат за сечене на други галактики, които не могат да бъдат засечени от Хъбъл. Особено изследвания в зоната на избягване и тая зона, ли, която е блокирана на Млечния път за оптична светлина, за видима светлина. Виждате, че точно тъмната материя, както казва Исус в Йоан 3 глава, който върви в светлината, няма да се спъва, който върши делата на тъмната, той не отива към светлината. Вижте, че дори и тъмната материя, нещо, което не знаем все още, обърква сметките на еволюционистите и потвърждава съществуването на този модел на сътворение, че има сътворение, а няма голям взрив. Така че само по себе си това откритие и тези изследвания на тъмната материя още преди почти 100 години от Фриц Цвики ясно ни показва, че сътворението е съвсем реално. Сега следващия път смятам да се занимаем с типовете и с морфологията на галактиките. И мога само да ви благодаря за вниманието и очаквам да ви видя следващия път.